Здравейте, приятели! Днес заедно с вас ще посетим град Шипка и ще разгледаме 92-ят от 100-те национални туристически обекта на България, храм-паметник Рождество Христово, посветен на героите от Руско-турската война. В момента се разхождаме в парка на храм-паметник Рождество Христово. Поглеждаме кое как да се кадрира и да ви го представим по начин, по който, ако не сте идвали, ще ви накара да дойдете или ако сте идвали, да го посетите пак. Храм-паметникът е построен по образец на руските църкви от 17 век. Строен е цели 17 години и е осветен през 1902 година. Църквата е известна и под друго име – Златната църква. Именно златните й върхове привличат погледите отдалече. Централният купол е висок 42 метра и е ограден от 4 по-малки, с височина 33 метра, завършващи с златни кубета. Камбаните, които огласяват местността по време на различни чествания, са общо 17 на брой. Общото им тегло е над 20 тона, като най-малката от тях тежи едва 20 кг, а най-голямата е около 12 тона. В отливането им са използвани гилзи, събирани от местата на боевете. Тъй като храмът е замислен като паметник на загиналите руски войници, под него е изградена крипта, в която лежат 17 саркофага, съхраняващи тленните им останки. С течение на времето обаче, посетителите се прекланят както на руснаците, така и на българите, загинали по време на сраженията. Средствата за изграждането на храма са набирани чрез дарения, събрани предимно в Русия, но също и в България. Строежът започва през 1885 година и завършва през 1902 под ръководството на руски архитекти. Във вътрешността на паметника може да разгледаме изящни стенописи, които украсяват цялата сграда. Изрисуването му се осъществява на два етапа. Първият е през 1902 година. Вторият етап е между 1957 и 1959 година. Няма как да не ви направи впечатление и красивият иконостас, резбован от липово дърво и изцяло позлатен. По-голямата част от иконите и църковната утвар са дарени от манастира Свети Пантелеймон в Атон. В криптата се съхраняват останките на близо 9000 руски и български войни, загинали по време на освободителната война. Върху вътрешните стени и аркадните галерии отвън са поставени 34 мраморни плочи с имената на 8491 офицери, войници и опълченци. Първоначално манастирът е руска собственост, но през 1934 година е предоставен от съветското правителство на България за вечни времена. През 1970 година храмът е определен за архитектурно-строителен паметник на културата. Насладихме се на нашата разходка тук, приятели. Предния път към банарията беше в реконструкция. Сега я видяхме в пълния ти блясък. Надяваме се кадрите да са ви харесали. А ние отиваме към нашата следваща локация за деня. Останете с нас. Василе, къде му водиш? Тук са супер много стълби. Е, колко да са много? Само 894 стъпала до нашата следваща локация. А вие, приятели, познахте ли къде ще ви заведем следващите няколко минути? Паметникът е издигнат с цел да увековечи подвига на падналите за свободата на България на мястото, отбранявано по време на Шипченската битка, около което са се провели решаващите за руско-турската война
и освобождението на България боеве през лятото на 1877 година. Паметникът на свободата е построен през 1934 година. В годините назад върхът носи имената Свети Никола и връх Столетов. Върхът символизира героизма и усилията за освобождението на България от османско владичество. Основният камък на паметника е положен на 24 август 1922 година, а изграждането му завършва през 1930. На 26 август 1934 година паметникът е тържествено открит от държавният глава цар Борис III. Средствата за изграждане на паметника са събрани като доброволни дарения от целия народ. Камъните са се обработвали на ръка и извозвали до паметникът с волски каруци, а пясъкът се привозвал чрез катъри от Мъглиш и Енина. Каменната кула е завършена в груб строеж и се поставя месинговият лъв пред нея. Според първоначалният проект, месинговият лъв трябвало да бъде поставен върху паметника, но се установило, че ако фигурата бъде на това място, нейната видимост не би била добра. По тази причина лъвът е бил поставен върху корниза над главния вход на паметника. Лъвът е с дължина 8 метра, височина 4 метра и тегло около 12 тона. Сглобен е от 53 отделни парчета. За финал на нашия епизод ще ви покажем и паметникът на Бузлуджа. До него достигнахме по 12 км асфалтов път в нелошо състояние. Паметникът е издигнат през 1981 година на връх Хаджи Димитър, повече известен със старото си име връх Бузлуджа. Монументът се изгражда близо до местността Вътрополе, Лозана, считана за географския център на страната. В петолъчката на върха на пилона са монтирани осветителни тела с мощност 150 кВт, като по проект светлината от тях може да се види от румънският бряг на река Дунав, а през нощта и в ясно време от брега на Бяло море в Беломорска Тракия. Вследствие от политическите промени в България, след 1989 година паметникът започва да се руши, а през 2013 заема почетното 25-то място в международната класация най-красивите изоставени места в света. В края на 2022 година монументът е обезопасен и му предстои реновация, като се очаква да отвори врати за посетители през пролета на 2023. Това е от нас, приятели. С Ники в пореден епизод от продукцията ни Раят на България ви показахме още забележителности от страната. Разбира се, ако клипа ви е харесал, може да ни подкрепите като се абонирате за канала ни. Също така може да споделяте клиповете ни и с ваши приятели, за да достигнат до повече хора. Благодарим ви и до нови срещи!